българският iShow Speaker. Само че хората не искат втори iShow Speaker, само да кажем. Здравейте, скъпи приятели! Днешното видео няма да е геймплей, ще бъде малко по-различно. Та за какво е това видео? Първо искам да благодаря на Роскинс. Ако гледаш това видео, благодаря ти, приятелю, че си ни добавил в твой клип. Благодаря ти от мое име и от името на приятелката ми, понеже тя сега в момента е на работа и нямаш как да заснем клипа заедно. Та и двамата ти благодарим, че си ни добавил в твой клип. Наистина, когато видях нашия клип, в твой клип беше уникално чувство, уникално преживяването. Благодаря ти, приятелю, желая ти да си жив и здрав и да продължаваш все така да радваш хората и да ни забавляваш с клиповете си. Та за хората, които не знаят кой е Рос, ето тук ще излезе YouTube канала му. Рос е наш български ютубър, мисля, че имаше 304 000 абоната. Той също се занимава с геймплей видеа, качва геймплей видеа и от време на време някоя друга реакция. И именно това видео, в което реагира на смешни и забавни клипчета, снимки и мемета. Та точно за това искам и да се похваля на моите зрители. Да, бяхме в клип на Рос. Та какъв е този клип? Както казах, съответно хора или т.е. хора му пращат някакви клипчета и снимки, той реагира на тях, а пък някои от клиповете и от снимките са избрани от самия него. Та аз не знам кой е изпратил този клип. Съответно, благодаря на човека, който е изпратил нашия клип на Рос, или пак благодаря на Рос, ако просто е видял нашия клип и решил да го добави в неговия. Да прави такива клипове с реакция, с предизвикателство да не се разсмееш и просто ние участваме в този клип. Линк ще оставя долу в описанието към неговия YouTube канал и към този клип, на който той реагира. Също ще оставя и клип, в който аз се правя на iShow Speed. То беше от едно мое видео, в което пак играя видеоигри и приятелката ми реагира на моите реакция докато играя. Ще намерите всичките описания долу в видеото, за да разгледате, няма да съжалявате. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми. И да, като цяло наистина съм много щастлив, че Роскинса ни е добавил в негово клипче. Между другото, искам да направя един апдейт за моите последователи и за моите бъдещи последователи. Като цяло за в момента в моя YouTube канал се качват геймплей видеа. Но ще започна да качвам отскоро малко по-различен тип видеа, т.е. ще има за всеки по нещо от деца, вика, от деца до възрастни ще има съдържание. Веднага с глупостите, значи стига сте си мислили такива глупости. Като казвам, ще има геймплей видеа, ще има други видеа от типа заснети с GoPro, понеже имам GoPro. Също отскоро ще започна да рисувам картини с прилове, т.е. аз рисувам картини с прилове. Ще започна да правя такива видеа, как рисувам картините. Ето тук може да видите някои от моите картини. Даже имам 2-3 поръчки, дето се казва, за малко по-известни ютубъри, които мисля, докато ги рисувам, да снимам и да направя клип, че мисля, че ще ви е интересно и на вас. Ще има и клипове от типа, примерно, понеже имам 200 литров аквариум, как да сменим правилно и как да чистим правилно аквариума си. Бе, като цяло за това се абонирайте, защото няма да са само геймплей видеа. Също от утре почвам да качвам геймплей на FIFA 25 или по-точно FC 25. Затова, както казах, абонирайте се за YouTube канала ми и не дейте да изпускате моите видеа, защото мисля, че ще ви е интересно и ще се старая да ви е интересно. Та отново благодаря на Роскинса, благодаря и на вас, хора, които ме гледате и които ме следвате. Желая на всички вас и вашите семейства да сте живи и здрави, да не се отървате от здраве дано. Чао, чао!